Задават ли се фалити на хотели край Варна заради корона кризата? Хотелиери прогнозират още по-тежко лято през новия сезон. Няма организирани чартерни полети. Там стоят много неизвестни. Туроператорите не смеят да оферират ранни записани. Запазва се тенденцията, броят на излекуваните за денонощи от коронавирус в страната да е по-голям от този на заразените. В Хърватия е ден на национален траур в памет на жертвите от опустошителното земетресение на 29 декември. Добър ден и честита нова година! Това са обедните новини по света и у нас. Хотелиери в курортите край Варна предупреждават за масови фалити и съкращения на служители, ако държавата не подпомогне сектора, който работи сезонно. Те настояват за допълнителни икономически мерки за компенсиране на собствениците, които не могат да се възползват от помощите на държавата. С подробностите сега от Варна включваме Петя Иванова. Добър ден! Добър ден! Намирам се в курорта Златни пясъци и край Варна. Тук през изминалото лято, заради пандемията от COVID-19, много от хотелиерите работиха почти на загуба. Разходите му обаче продължават през цялата година за такси, за данъци, за поддръжка на хотела, за заплати, макар и на малка част от персонала, който много хотелиери запазват целогодишно. Имат и кредити, които трябва да погасяват. Хотелиерите обаче не могат да се възползват от нито една от мерките на правителството в подкрепа на бизнеса, тъй като работят сезонно. Какви са техните искания, за да няма фалити, чуйте в следващият репортаж. Станислав Стоянов е сред собствениците на хотели в курорта Златни пясъци, които отвориха това лято. Заради пандемията обаче хотелът му е работил едва с 30% от капацитета си и е почти на загуба. Сега хотелиерът няма с какво да покрие разходите си и вноските по кредитите. Правителството, което трябва да направи като мерки, да се стимулира с финансова ваканция, нали, от кредитното обслужване. Съответно, нали, на местно ниво има такси, които могат да се разсрочат, могат да се облекчат сроковете за плащане на данъци. Хотелиерът прогнозира, че следващото лято ще е още по-трудно. Заради пандемията все още няма никакви ранни записвания. Няма организирани чартерни полети, там стоят много неизвестни, туроператорите не смеят да оферират ранни записвания. Най-голямата надежда на туристическия бранш е ваксината срещу COVID-19. Ако тя е ефективна, фалити в туризма може и да няма. Достатъчно хора да се вакцинират, да отмине тази пандемия и, разбира се, да се следи за качеството на туристския продукт, което, между другото, в резултат на тази пандемия доста се повиши. През тази година ранните записвания ще отстъпят място на резервациите в последната минута. Предните години записвания в последната минута са били някъде около 30% от всички резервации. През следващия сезон сигурно те ще бъдат 60-70%. Тази година отново ще се разчита на българските туристи, които през миналото лято откриха страната ни като дестинация. Не трябва да обръщаме гръб на българския пазар, макар и малък, той е важен и бихме могли да го използваме особено за разширяване на туристския сезон. Пред сезон, след сезон, по линията на спа и здравния туризъм. Според хотелиерите обаче са нужни най-малко 3 години, за да се възстанови напълно туристическият бранш след пандемията. Запазва се тенденцията броят на излекуваните за денонощи от коронавирус в страната да е по-голям от този на заразените. Данните на един информационен портал сочат, че 816 са оздравелите, а 274 са новите случаи с COVID при направени 2447 теста. От тях 1831 са PCR, бързите антигенни са 616. Така процентно броят на заболелите е 11%. Починали са 28 души. Общо 4739 са вакцинираните до момента у нас.
От 7 януари Канада въвежда ново изискване за пристигащите в страната с самолет. Това е отрицателен PCR за коронавирус, направен 72 часа преди полета. 14-дневната карантина остава в сила. Новият щам на коронавируса, който тръгва от Великобритания, продължава да предизвиква опасения в Европа. След като се оказа, че е пренесен в Турция, властите въведоха забрана за влизане на лица, пристигащи от Обединеното кралство. Някои европейски страни засилват мерките срещу разпространението на заразата, а по време на новогодишните празници имаше нарушения. Новият щам на коронавируса, който се разпространява по-бързо, създава сериозни проблеми в самата Великобритания. След като 4 поредни денонощия бяха регистрирани над 50 000 новозаразени, здравните власти предупредиха, че болниците имат трудности с приема на нарастващия брой пациенти. В Лондон ще отворят отново временната болница Nightingale, която беше открита през април за пациенти с COVID-19. В тази ситуация плановете за отваряне на училища отпадат. От понеделник основните училища в Лондон преминават към обучение онлайн. На фона на кризата на нова година полицията разпръсна тълпи от нарушители на ограниченията, които празнуваха в центъра на Лондон. 4 са арестувани, а 217 души са глобени. Организаторите на незаконни празненства в столицата са заплашени с глоби от 10 000 лири, съобщи полицията. Френската полиция също имаше проблеми с незаконно рейв парти в Бретан в северо-западна Франция, което се развихри в новогодишната нощ. Участвали са около 2500 души. Регистрациите на паркираните автомобили показват, че сред тях е имало хора от цяла Франция и дори от чужбина, предава Франс Прес. При намесата на полицията се е стигнало до сблъсъци. Масовият купон е организиран в нарушение на вечерния час, който не беше отменен за нова година. От днес в 15 департамента във Франция забраната за излизане от домовете се изтегля от 18 вместо от 20 часа, както беше досега. В Хърватия ден на национален траур в памет на 7-те жертви от опустошителното земетресение на 29 декември. Страната се справя с последствията с помощ от чужбина, след като задейства механизма за гражданска защита на Европейския съюз. Сред страните, които се отзоваха незабавно, беше и България, и днес от авиобаза Враждебна на военно-въздушните сили съобщиха за успешно приключила мисия. Два самолета Спартан извършиха общо 3 полета до Загреб, за да доставят 500 сгъваеми легла и радиатори за останалите без подслон хора. Бяха организирани и доставки на минерална вода. Министерският съвет отпусна на Хърватия помощ от 100 000 евро за възстановяване на щетите от земетресението. Американският конгрес отхвърли ветото на президента Доналд Тръмп върху бюджета за отбраната. Това става за първи път по време на управлението му. Контролираният от републиканците сенат се събра извънредно в първия ден от новата година и 2 дни преди да започне работа новият състав на конгреса. Президентското вето беше отхвърлено с повече от нужните 2/3 от гласовете. В понеделник и долната камера на конгреса, доминирана от демократите, преодоля ветото върху бюджета от 740 милиарда долара за отбрана през фискалната 2021 година, която започна на 1 октомври 2020. Това е унизително поражение за Тръмп в самия край на мандата му, така коментират наблюдатели. Той отвърна с гневен твит, но критиките в него са свързани с сферата на отбраната. Четири ливански самолета пострадаха заради празнична стрелба. Причината е, че жителите на южните предградия на Бейрут, близо до летище Рафик Харири, изразяваха радостта си от настъпването на новата година със стрелба. Използването на пистолети и автомати във въздуха е нещо обичайно в някои части на Ливан по време на сватби, погребения, речи на политически лидери и дори при взимането на изпит от студент. И отново у нас проблеми с водата, парното и топлата вода мъчат най-много хората, които са писали до омбудсмана с молба за съдействие през 2020 година.
13 200 граждани са писали до Диана Ковачева през миналата година. Колективните подписки, жалби и петиции са 23 863. Най-много хора са недоволни от лошото качество на ВИК услугите и високите и неразбираеми сметки за парно. На трето място са жалбите, свързани с проблемите с социалните права, образованието и здравеопазването. 5 милиона лева отпуска Агенция Пътна инфраструктура за археологически проучвания по трасетата на големи пътни проекти. През тази година ще продължат проучванията покрай автомагистрала Хемус и пътя Видин-Монтана. Археолози ще търсят артефакти при строителството на северния обходен път на Бургас. Именно магистрала Хемус е пътят с най-много археологически обекти, които са намерени по селища от праисторическата, римската епоха, а също така и от средновековието. Колектор. И днес в София зоните за почасово платено паркиране, синя и зелена, няма да работят. Това съобщиха от Центъра за градска мобилност. От понеделник обаче се променят някои правила за паркиране в столицата. Зелена зона ще работи и в събота от 10 до 18 часа. В съботните дни синята зона също ще започва от 10 часа и ще приключва в 18. В понеделник започват да функционират и новите части на зелена зона в квартал Яворов и квартал Иван Вазов. От понеделник контролерите ще проверяват в градския транспорт за редовността на пътниците. Жителите на квартал Яворов от години настояват кварталът им да стане зелена зона. От понеделник това вече ще е факт и десетките автомобили, които паркираха кой където намери, автоматично ще изчезнат. Това тук не е буферен паркинг на София. И освен това е по-добре да има повече хора, отколкото коли, а това на нищо не приличаше до този момент. Сега отивам точно на Будапеща да доуредя нещата. Някои от жителите на района обаче не са доволни от въвеждането на новата зелена зона, защото ще изчезнат част от паркоместата, например тези в зелените площи. От противниците е и Надя. Семейството им има два автомобила и се притеснява, че след въвеждането на новата схема ще има недостиг на места. Ние даже сме направили и петиция в общината, малко да се преразгледа решението. Не да се отмени, предполагам, но да се отворят повече места. Освен нова схема за паркиране, улиците в квартала вече ще са еднопосочни. Знаците са поставени, новите колчета ще се монтират след нова година, а маркировката ще се прави на пролет. От Центъра за градска мобилност признават, че в момента нямат възможност да подобрят паркоместата и затова на много хора им се налага да паркират върху кал. Логично, наистина, да насочим вниманието си към ремонт на такива площи. Тази година, предстоящата обаче, няма да имаме финансова възможност за това. До сега границите на зоните бяха близо до центъра и така в граничните райони имаше проблеми с паркирането. Някой водач, който иска да отиде до центъра, а пък иска да избегне плащането, ще му бъде доста далече да си остави автомобила там, където е границата на зоната и да отиде пеша или с друг транспорт до центъра. Тоест това не му върши работа вече. Новост при издаването на винетен стикер е, че няма как да го получиш, ако нямаш технически преглед, т.е. ако автомобилът не е в движение. И още нещо важно. Работното време и на синята зона в събота ще започва от 10 часа, а не както до сега в 8.30 и ще приключва в 18. Зрелостници от цяла България традиционно се отправиха към Асеновград в търсене на абитуриентски туалети. Заради кризата с коронавируса някои от модните къщи са намалили цените с 10 до 20% спрямо предишни години. Заради пандемията, много от модните къщи в Асеновград все още не са показали новите си колекции. А други са адаптирали бизнеса си и са започнали да шият маски. В това ателие обаче са запазили производството на официални сватбени рокли. Даже са наели още служители, за да могат да изпълнят всички поръчки. Търсят са къси и дълги по тялото рокли, с голи гърбове, с шлейфове. Тази година ще е актуално. Пастелните цветове, телесното, черното задължително. Поради епидемичната обстановка има лек спад на цените в сравнение с минали години. Между 1000 и 2000 лева е бюджетът, с който разполагат повечето абитуриентки. От септември месец търсим рокли. Ние сме сигурни, че ще има бал, дори малко в по-късните месеци сме сигурни, че ще има. Рокля избрала съм си. Минахме през около 5-6 ателиета. До там не стигнаха силите. Оживление има и в модните къщи за мъжки костюми, противно на схващането, че силният пол винаги чака последния момент. Смятам от по-рано да се подготвя, защото
тази година е малко по-сложно и не знаем какво ще стане. Се надяваме да може да се оправят нещата. Абитуриентите просто имат много голямо желание да си имат балове и поради тази причина постоянно, нали, имат запитвания и идват да си мерят. В ателиетата обаче снимането е забранено, за да не могат моделите да бъдат копирани и изработени другаде с по-евтини материали. С надежда за бъдещето поглеждат към новата година медиците от COVID-отделенията на България. Смелост и солидарност са думите, с които продължават напред. А ето и пожеланията за новата 2021 на част от младите медици в страната, които екипът на БНТ събра. Искам да пожелая на всички през 2021 да бъдат здрави, да бъдат щастливи, да не спират да мечтаят. И когато свалим маските, за тях да се появят много усмивки. Защото колкото и да не се вярва, щастието е най-заразното нещо на този свят. Да успеем да фокусираме мислите си върху хубавото и доброто. Защото тъгата, която се настанила в душите ни, е изключително деструктивна. Бъдете здрави и отговорни. Ценете както вашето здраве, така и здравето на околните. Пожелаваме си една много по-добра година. По-добра година, по-успешна и с по-малко болест. По-добра година, с по-малко заболели. И да се пазиме взаимно. Честита нова година на всички. Лято посред зима. До кога ще продължи нетипичното топло време, ще ни каже сега Владимир Ковачев. Здравей, Влади. Добър ден. Въпреки очакваното слабо захлаждане, и в близките дни времето ще остане по-топло от обичайното за това време на годината. На места ще има слаби превалявания от дъжд, но според дългосрочните прогнози, съществено застудяване, валежи и сняг и образуване на снежна покривка се очакват чак след 10 януари. Подробности след малко прогнозата. Да разбираме, че за Иванов ден и за Йорданов ден пак няма да има сняг. Добре, благодарим ти, Влади. Гледайте прогноза за времето с Владимир Ковачев. Веднага след това и спортните новини с Нора Шопова. Още актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!